Не ти ли харесва, а? Не ти харесва. На мен не ми харесва изобщо. Ама хич не ми харесва. Изобщо не ме кефи. Не ме кефят парите ми, не ме кефи бизнеса ми, не ме кефи връзката ми, не ме кефи психиката ми, не ме кефи начина по който си мисля, не ми харесва начина по който чувствам. Не ти ли харесва нещо? Недоволен си. Ако знаеш аз колко съм недоволен, ако знаеш на мен колко не ми харесва, окей, супер. И сега какво? Да се гръмнем. Ами, най-добре да се гръмнем, поне старите, такива каквито сме. Най-добре да приключим със себе си. И какво да направим? Да чакваме, естествено, някой друг да ни даде нещо работещо. Well, it won't happen. Няма да стане. Няма да стане. Forget it. Забрави. А единственият ти шанс е да поемеш отговорност. Ако нещо не работи в живота ти, да, ти си причината. Да, аз съм причината, че нещо не работи в живота ми. Не ми харесва фирмата ми, разбира се, че не ми харесва фирмата ми. Кой е причината? Аз съм причината. Откъде да си оправя държавата? Много просто, от себе си. Това не означава да оставяме всички да си правят каквото си искат. Не означава да имаме теорията на оправданието или съответно да се губим в безсилието на карма. Окей, карма strikes back. But that's all the time, practically. Карма постоянно отвръща на удара, но това е непрекъснато. Така че, надали можем да си поемем един дъх, без карма да си изтоварила юмрука върху нас или нежно да ни гали по главата. Окей, усмихваме се. Не ми харесва, поемам отговорност. Умръзно ми е. Не ми стигат парите. Окей, поемам отговорност, парите не ми стигат. Излизам напред, действам. Не ми харесва, че пазарът е малък. Супер, разширявам си пазара. Не ми харесва, че хората не разбират какво правя за тях или че не разбират продукта ми. Окей, излизам напред, действам, разширявам пазара. Почвам да инвестирам повече време в това, да обяснявам какво правят продуктите и услугите ми. Не ми харесва, че екипът ми ме предава, в кавички, какво прави екипът, че не ме разбира, че не си върши работа. Естествено, защото не съм ударил нужното внимание и време. Защо? Защото не съм поел отговорността. Е, нека да поемем отговорност. Нека да пораснем. Не заради друга ми, скоро ще приключим с жизнения си път, нека да кажем. И тогава хич няма да ни хареса, защото няма да има кой да свърши тази работа вместо нас. Хората им е достатъчно сложно и без друго, на нашите приятели им е достатъчно сложно и без друго да занимават със собствения си труден живот. И тях не ги кефат много неща. Хайде излез напред, поеми отговорност и кажи, ако нещо не ми харесва, ще си го оправям. Ще си го оправям и ще се оглеждам за други, които същото правят. Хора, които също поправят нещата, които не им харесват. Отговорно. Много е простичко. Чакаме като приказката за неволята. Вземем, че оправим нещо. И изведнъж се разбираме. Ха, че той имало и още един двама, които правили също. Давай, можем ли нещо заедно? Пак не става. Окей, продължаваме нататък. Двама нови. С единия става. Хайде напред. И така, да поемем отговорност, да направим нещата по новия начин. Да създаваме добрата карма. Да се здобиваме с новите умения, новите знания. Да растем, да ставаме все по-големи и да разбираме, че този свят е същото, което сме и ние, индивидуално. По-голям принцип, малко по-широк. Малкото ми аз тук зад кожичката и там някъде, окей, големия свят. Малко да разширим черепа, малко да разширим кожата. Светът ще стане по-добър. Със сигурност. С твоите умения, с твоите знания, с твоите чувства, с твоето сърце. Ти можеш толкова много. Ти можеш практически всичко. Не се спирай. Давай. Хайде. Така ще започна да ти харесва. На мен вече ми харесва. С теб съм. Я съм Николов, 7 дни сила. До скоро.